Ерм ни съдействаха да смениме старото гнездо, което беше паднало почти наклонено от една буря. И така мисля, че ще ни съдействат пък да сложим и на други места в селото, където да е хубаво и да има повече семейства щъркели. Beverly Hills op Sandanski. Wohnt sehr nah, wir wohnen nah beieinander, nur 100 Meter von mir weg in derselben Straße. Genau, aber hier unten ist das schönste Quartal vom Dorf. Немско говорящо семейство има тук в това село, но се чувствате и част от българското село. Имахме преди години основно училище до 8 клас, което така с течение на времето селото намаляха децата и съответно ни го затвориха. Поне имаме детска градина, която преди 2 години направихме основен ремонт. Дойдох преди 15 години тук в Люксембург. Аз съм работил много и бях време уморен от работа. В Люксембург аз имах ресторант. Имахме също дискотек. На един и същия място като дискотек организирам концерт. Джаз, фолк и други мюзик, защото има един хол до 1000 човеки. Имах много известен хора, който дойде там да направи музика. Беше много познатен място в Люксембург град. Намерих тук беше голям случай. Аз гледах тук на Сандански, около Сандански, защото в Сандански беше според интернет най-хубавото клима. Дойдох тук и да гледах, ако влезе в Сандански, шок, това е като след война. Но ако вечерта съм бил на парк в Сандански, ми харесва много. И друг ден, ако направи с колата разходка около Сандански, ми харесваше много. Беше точно какво аз търсеше. И реши да дойде тук да живея. Спокойно е. И в Люксембург не беше как това. Имаше много движение. Млади хора с повече кокаин и друг неща. Не ми харесваше. Имахме до тук със всичко. Затова тук идеално. И ако аз исках да видим повече хора, Зерас, Тесалоники е близо, Благоевград е близо, и София не е далече. Аз съм родом от Велика България. Волска българка съм. Родена в Казахстан, след това живеех 20 години в Москва и след това идвам тук с децата, защото те си имаше алергия, дебютна астма и заради климата тук стоях по 3 месеца да ги лекувам. И една от моите приятелки иска да ги тук идва с дете да живее в селото, в една къща Демек. И накъде сега в българско село да намерим толкова хубаво место. И другите приятели ми казват, че тук има един мъж и надолу сдава апартамент под наем. И аз я настанявам тук през моите приятели. И за Велик ден идвам, значи, при нея да направим един празник, да събираме се и влизам тук през вратата да поздравим Марио, просто да кажа като, нали, трябва на хазяин на къща да кажеш здрасти поне. И влизам, а той гледа така от прозорец и вика, тя жена трябва да влезе навън, да остане се тук за винаги. И така и запознавахме се. Значи заедно живеем и сега в май има 9 години.
нашето село има доста хора, които примерно имат два руснаци. Жената има професорска степен, преподаваше в Сорбона по психология мъже, известен икономист, работеше в Америка, същото като финансист. И той има пак професорска степен по икономика. Има два семейства от Англия, също много интересни хора. Жената под нас живее в нашата къща, тя от Германия, тя е автор на... Ще стане книгата сигурно бестселер. Тя е много интересна жена. Същото има сега едно ново семейство, тези млади хора. Той е от Полша, а жената му половина палекиня, половина българка. И за това сигурно дойдоха, направих къща. Той мъж същото има професорска степен по икономика. Така че хората тук на доста високо ниво дойдоха и много интересно стана в селото, уникално. Над къщата имаше едно запустяло място, за което хората казваше, че на старо време имаше една църква на Света Марина. И след това, като турското робство, това е църквата, сигурно унищожават. Имаше там и гробище до църквата. Местото запустява и след това тук хората слагат контейнери с боклюк, цял боклюк, нали, котки, кучета, раздърпат и така. И става едно свято место, което место на силата според мен. Там много силно место нагоре. И става за нищо. И тогава ние решихме да го направим един парк. И купихме този место от общината през търг, нали? И направихме един парк, един басейн. Вътре да има риби и така ще много хубаво. Ние градихме, направихме за хората да ги ползват. Всички трябва да промени нещо. Като аз покажи малко за хора, как да покраси малко около къща, ако всички направят малко как това, цял село ще се промени. И има хора, които видях това и направят. И един и същия е с боклюк. Хора карат колата и върлят навън. Но това е единството, което не ми харесва тук в България. Това менталитет. Трябва да имам полицай за гледам на природата и да направи голяма глоба за хора. Но освен това, много се промени на доброто. Има по-добре улица, има нов къщи, хора направи ремонт. Ако дойдох тук преди 15 години, изгледаше като след войната. Но сега много ремонт и нови къща. Аз се чувствам европейски сега. Тук в България, ако някой ми попи, какво ти си, аз съм европейски човек. За мен много е важно да защити идея за Европа. Не защото идея дойде от Люксембург, това е първия. Шуман беше от граница до Люксембург. И идея дойдеше от Бенелюкс, защото те работеше заедно. Но това трябва да защити, да бъде дори по-голям, да има още по-други държавата, дори Сърбия, Македония, в Европа. И да работи и да живее в мир заедно. И това е най-важно. Да защити това идея. Es sind die großen Hexenbeeste, wann es Hokuspokus son, da sind all Gäste mir unna don.